Едно от сериозните предизвикателства пред страната ни е рециклирането на мебели и матраци. В рубриката Made in Green Руселина Петкова разговаря с професор Васил Живков, председател на браншовата камара на дървообработващата и мебелна промишленост, и Диана Харова, оперативен директор на TEDBED, за бъдещето на рециклирането на мебели и матраци, както и от кои страни може да вземем добрите практики в тази област. Вижте! Здравейте, много ви благодаря, че приехте поканата да бъдете част от рубриката Made in Green. Професор Живков, какъв е пътят на старите мебели у нас, така че те да не стигат до сметищата? Старите мебели в България доскоро знаехме, че отиват или на депо, където се депонират, или отиваха в печките за горене, което беше един изключително лош сценарий. За съжаление, този сценарий ще продължи, особено и през тази зима, когато знаете, че енергийните ресурси поскъпнаха и хората ще търсят всякакви ресурси, за да се отопляват. Но за щастие, в последните години се забелязва тенденция вече към започване на реално рециклиране на материалите, които идват в част от мебелите. Тук трябва да отворя една скоба, че мебелите са много широко понятие. Това са корпусни мебели, в които могат да бъдат плочи от дървесни частици, други плочести материали, но това са и тапицирани мебели, в които има комбинация от много различни материали, и метал, и пластмаса, и полиуретанови пяни, и текстилни материали. Същото е и с матраците. Госпожа Харлова ще ви разкаже повече за матраците. Така че много е сложен процесът с рециклирането, но все пак вече имаме първите реални условия за рециклиране на мебели в България. Разкажете ни малко повече за тях. Трябва да ви кажа, че една от българските компании, Кроношпан, създаде такава технология, която може да рециклира всички дървесни отпадъци на база на масивна дървесина, плочи от дървесни частици, шперплат, плочи от ориентирани частици. Те даже имат сепаратор, в който могат да отделят металните и други части, които не влизат в производството, и след това тези суровини реално, заедно с дървесината, която идва от строителните отпадъци, да влезне отново в производство на плочи от дървесни частици. Това е фактически каскадно използване на суровина, която вече е отишла за рециклиране. А какъв е пътят на тези частици до заводът, който ги рециклира? Как хората, които изхвърлят своите мебели, могат да подсигурят това частиците да стигнат до място за рециклиране? Това е дело на общините. Разбира се, заедно съвместно с фирми, които биха се наели да работят в тази посока, да се направят места, депа, в които хората да могат да занесат своите стари мебели, контейнери, в които те да изхвърлят. И тук трябва да има също разделяне, защото едно е мебелите от дървесини и дървесни материали, друго е матраците и тапицираните мебели, но това е пътя. За съжаление, тук и нормативната база, и законовата уредба има още какво да се желае. Само да ви кажа, че на Столична община наредбата за оползотворяване на отпадъци не третира по никакъв начин мебелите. Госпожо Харлова, каква е ситуацията с рециклирането на матраци у нас? Ами тук мога да кажа, че за жалост сме съвсем в зората на този процес. В България не се рециклират матраци по начин, който да щади природата ни. Това, което наблюдаваме като тенденция, че всъщност немалка част от потребителите, които закупуват нов матрак, всъщност насочват стария или към второ жилище, ако разбира се все още е годен, или към свой близък роднина в нужда. Очаква се в следващите 2-3 години проблема да стане сериозен, предвид и нарастващото ползване на матраци в България, но на този етап за жалост няма нищо, което да съществува като добра практика. Разбира се, ние в TED като една отговорна компания адресираме този въпрос и вече сме в една така встъпителна фаза, проучвателна, за това какви са възможностите в този процес. Професор Живко, ще се върна отново към вас, защото сега говорихте за бъдещето, за пътя какъв трябва да е. А каква е ролята на Европейския съюз и новите промени за изискванията на мебелите? Какво предвиждат те? Въпросът е много добър. Ние може би трябва да извадим първо рециклирането от общата рамка за кръгова икономика, защото Европа и Европейския съюз върви към кръгова икономика. Рециклирането е само един етап от кръговата икономика.
Преди това ние трябва да помислиме за повторното използване, за поправката, за възможността да се създадат други продукти от тези материали, които отпадат, които могат да се рециклират и едва след това да отидат за рециклиране. Европейския съюз работи много сериозно в тази посока, но все още има разногласия, все още има различни тънкости, които трябва да бъдат решени, защото различните страни имат различни практики, имат различни виждания по определени въпроси. Тук много сериозно трябва да работи стандартизацията, защото много от нещата трябва да бъдат стандартизирани. Има много такива, може би са много професионални проблеми, но дори един стол, който от масивна дървесина, има значение с какъв лак или с каква боя е. Всичко това изисква едни паспорти, даже се говори за екопаспорт на мебелите, в които да бъдат описани всички продукти, които влизат вътре с техния химически състав. Това обаче пък среща отпор от някои от доставчиците на съответните суровини, защото те не искат да си кажат рецептата, какво има вътре в тези съставки. Ето, това са неща, върху които ще се работи, но Европейския съюз или поне ние като браншова камера сме член на Европейската конфедерация на мебелната индустрия, застъпваме тезата, че трябва да има правила, които да са еднакви, прости и ясни за следване от всички в целия Европейски съюз, за да заработи системата. Така че има още много път да се извърви в тази посока. Само да кажа, че ние депонираме около 63% от битовия си отпадък. В някои страни са стигнали до 10% депониране. Значи всичко, което може да се рециклира, трябва да отиде за рециклиране, а не за депониране, изгаряне или каквото и да е било друго. А тези стандарти биха ли затруднили бизнеса? Особено у нас. Да, до някъде биха затруднили, затова и ЕФИК имаше позиция, в която така реагира, не остро, но реагира по отношение на въвеждане на много тежки процедури. Представете си, че понеже дадох пример за един стол, който върви с един паспорт от 5 страници, описание какво има в него. Или пък всеки един конструктивен елемент на дадена мебел да има печат или баркод, на който да стане ясно какво съдържа този елемент, което ще утежни значително бизнеса, за което ние също се борим да не се случи. Разкажете ни повече за рециклирането на матраци в Европа и отново има ли стандарти, които трябва да бъдат въведени? Има вече така добри практики. През септември месец аз посетих фабриката за рециклиране на матраци в Нидерландия. Това е една компания, която е създадена още 2009-2010 година, чието основен инвеститор са IKEA, основен инвеститор там. И всъщност успях да видя как в 4 бази, разположени в непосредствена близост, се рециклират близо 1 милион матрака на година. Тоест там се вижда как това вече работи като един устойчив механизъм. Разбира се, не минава без подкрепата на държавата. За всеки един матрак компанията там получава 8 евро. Въпреки, че те не са, разбира се, достатъчни за да се рециклира този матрак, е една помощ. Освен това и логистична помощ. Тези матраци да стигат до определените за това цехове. И това да става наистина една верига, която работи успешно. Има такъв завод за рециклиране на матраци в Франция, вече втора година, където е една идея по-задълбочено. Там се преработват и отпадните материали от матраците, като конкретно пяната, за която и професор Живков спомена, един от най-трудно разградимите материали. В експериментална така проба вече се връща в посредством обратна химична реакция в първоначалните суровини, от което е била направена. Така че има много добри практики, от които бихме могли да се поучим за въвеждането им в България. А какво е необходимо, за да бъдат въведени те в България? На първо място трябва да има обем от матраци, които се отпадат от потребителите. Трябва да има финансова подкрепа и логистична такава, за да заработи една такава инвестиция, която не е никак малка. Производителите в различни сектори, в смисъла на кръговата икономика, вече се говори за устойчивост. Какво е необходимо при мебелите да се случи, за да се говори вече за производство на устойчиви мебели, а не такива с срок на годност? Да, това е също залегнало директивата за кръгова икономика, защото под устойчивост ние трябва да започнем от самото начало, от процеса на дизайн. Когато започнем да
проектираме, да създаваме някаква мебел, ние трябва да мислим не само за форма, не само за функция, за цвят, трябва да мислим и за материали, трябва да мислим за техния произход. Разбира се, че е хубаво тези материали да бъдат от възобновяеми суровини, не от органични или от полезни изкопаеми, което отново навежда на мисълта, че дървесината е прекрасен източник за производство на мебели и затова ние се борим за дървесината като ценен суровинен източник за нашата мебелна промишленост. След това, разбира се, че трябва да се подбират материали, които да са с достатъчна якост, с достатъчна дълготрайност. Една от целите на Европейския съюз е не вече да си купуваме мебели, които да ги сменяме след една или след две години, да ги сменяме след 5, след 10 или след 20 години. Тоест да имат по-дълъг живот. След това, на всяка цена да бъдат предимно рециклируеми материали, за да може, след като сме ги използвали, използвали сме ги повторно, поправили сме ги, да може накрая да ги рециклираме, т.е. да създадем вторичен материал, вторична суровина за производство на нови такива продукти. Това е дълъг процес и разбира се, тук вече зависи и от настройката на самите мебелни компании, зависи от тяхната стратегия, дали искат да помогнат кръговата икономика да стане част от нашата действителност. Като те ще помогнат не само на себе си, ще помогнат на природата, но ще създадат и много по-устойчиво развитие и на собствения си бизнес. Аз съм убеден, че това ще е нещо, което в бъдеще става все по-важно и ценно за нашата индустрия. А възможно ли да се създаде такава устойчивост при матраците? Или те са продукт, който все пак няма как да имат по-дълъг живот от този, който е сега на пазара? Статистиката показва, че в Западна Европа матраците се сменят на всеки 6 до 8 години, докато в България тази тенденция 10 и над 10 години. Разбира се, от икономическа гледна точка по-скоро, но от функционална и хигиенна гледна точка матраците трябва да се подменят, така че живота им не би могъл да бъде толкова дълъг, но това, което можем да и правим съответно е да ги създаваме и тук се прикрепим към думите на професор Живко за стандартизацията, защото в EBIA, която е асоциацията, обединяваща матрачните производители в Европа, там говорим за същите елементи на технологични промени, които да ни позволят по-лесното рециклиране на матраци. Но съгласете се, че това, което правим днес, ще даде резултат след 6, 8, 10 години. Така че практиките от една страна са да създаваме матраците по начин, който да е удобен за последващото им рециклиране. От друга страна е използването на различни технологии, които да заместят по-трудно разградимите материали. И в тази връзка ние като една отговорна компания и не само да заявим целите си напред, ами и това, което сме направили до момента, сме спестили 2 милиона и 500 хиляди килограма използване на полиуретан и полиестрени влакна посредством Zero Waste технология, въведена преди повече от 7-8 години при нас. Вие посочихте Нидерландия и Франция като страни, които имат заводи за рециклиране на матраци. Колко би струвало да се изгради такава система в България? Оборудването е на стойност около 2 милиона евро. Както казах, вече сме в един проучвателен етап и имаме данните. Като прибавим изградния фонд, една такава инвестиция би била между 3-3 милиона и половина евро. А за колко време горе-долу би се върнала тази инвестиция? Именно тук вече идва големия въпрос, как този бизнес би бил субсидиран, съответно какъв ще бъде живота на получените материали, за да може да излезе калкулацията и да се изплати една такава голяма инвестиция. И за финал на нашия разговор, професор Живков, от кои страни в Европа може да почерпим опит относно третирането на старите мебели и как може да го приложим у нас? Ами знаете ли, този отговор е много прост от богатите страни. Богатите са се научили как да пестят. По-бедните страни си харчат материала, суровината и не се интересуват какво се случва с нея. Богатите страни се опитват максимално да използват всичко, което имат на разположение. И това са страни, които, например, в производство на ПДЧ стигат до 100% използване на рециклируема суровина. Не секат в гората, за да правят нови плочи.
или пък те се научили да използват вторично мебелите, да ги боядисат, да ги освежат. Има молове за втора ръка мебели. Икеа също е един добър пример, защото те имат в някои страни, връщаш си старата мебел, получаваш ваучер, купуваш си нова с някаква отстъпка за тази мебел. Тоест, в крайна сметка, кучето играе според тоягата. Когато ние разберем, че има смисъл, когато ние разберем, че от това ще имаме полза, включително и икономическа, нещата ще започнат да се случват. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря. Благодаря.